Добре. Може би един от големите проблеми, сега в момента малко ми се струва, че крада от Джордан Питърсън Коки, ама мисля, че той го е казвал. Един от сериозните проблеми е, че хората искат да направят големи революции в обществото. Да постигнат голяма промяна за цялото общество и то, ако може, бързо. И си представят, че нещата стават по този начин. Но големите революции не стават така, защото това е ментален процес, освен ако наистина не вземеш оръжието и с оръжие. Но ако използваш оръжие, за да наложиш твоята позиция, това вече не е правилно. В днешно време това не става. Може да е имало поводи и причини в друго време, но ако искаме да живеем в общество на демокрация, не може да бъде. Тоест вече не говорим за революция, трябва да говорим за еволюция на общественото развитие, на общественото мислене. А ако искаме еволюция, това означава да се откажем от идеята за бързи промени. И това е един от проблемите. Един от проблемите в смисъл младият човек не чака. И не само, но не само 45-то Народно събрание в България. Това е проблемите като цяло на много генерации навсякъде в нашия свят, западния свят, от който сме част. Да. И за това съм си мислил по тия въпроси и не съм измислил нищо много умно, но да кажа, че там, докъдето съм стигнал, е това, че всеки от нас може да се опита, ако иска нещо да промени за по-добро и да влияе на общественото мнение, да влияе на малък кръг от хора, да създава малки, но мислещи, както се казва в България, осъзнати. Може би в Македония освестени общности. Освестени, да. Нали? Така, да си със свяст за тия неща, които се случват и какво искаш, и да правиш малка промяна в своя кръг. Да. Това е едно от нещата, които казва Джордан Питърсън, това, което съм разбрал, което казва е, че всеки си е, нали, аз си го представям под моята гледна точка, всеки си е една мравчица, която си играе ролята, тя мравчица трябва да се опитва на максимално най-добре да си върши работата, когато всичко се работи като един задружен мравуняк и може и планина да повдигнат. Да, точно така. И това е, ако си представим възможните гледни точки за социалните проблеми, защото ако искаме да влияем на общественото мнение, това, което пише Христо, значи има някакъв проблем, който искаме да решим. Или има казус, който трябва да решим. Едната възможна перспектива се нарича перспективата на конфликта. Тя идва от времето на Маркс и буквално казва: имаме различни групи с различни интереси. Тези групи се борят за надмощие, за ресурси, за власт, за влияние. И там винаги трябва да бъде или аз, или ти. Това, което се случи в Америка през последните години, е перспективата на конфликта, поляризацията. Да. И оттам, дето вика Тане, изчезна просторът за диалог. Защото как се случва в момента в България? Така. Случва се от няколко години, точно така. И това е марксистката перспектива, която тогава, преди 170 години, е класова перспектива. Да, сега, на класовата основа. А сега вече не е класова, но теорията остава същата. Сега е опресирани малцинства, доминиращи токсични мнозинства. Това е социализма, примерно нещата, както ги разбирам аз, нали, национал-социализма, нацизма, това е социализъм заради националност. Значи трябва да си бялата раса, whatever. При Маркс това е социализъм за класовата борба. А пък при Мусолини там са италианци, които, нали, се казват фашисти, но това по начинът, по който аз си го разбирам, там е на италианска основа. Примерно ти може да си италианец евреин, няма проблем. Стига да не си евреин от Израел. Нашите евреи са добрите. Нашите австрийци са добрите, нашите тиролци, понеже там имат и албанци, нашите албанци са добрите. Щом са
всички фашилото е заедно. Точно така. Да. И винаги е това деление. И при това деление винаги имаме някой, който трябва да е отгоре, а някой, който трябва да е отдолу. И цялата история е борба за надмощие. Това е теорията на конфликта, която издига Маркс. Просто се сменят играчите, актьорите. По времето на Маркс това са били класи, сега вече не са класи, изчезва класовия конфликт, сега е на идентичност. Точно така. Определени токсични мнозинства като тебе, шегувам се, разбираш, и потиснати малцинства. Сега, например, кой е потиснатото малцинство тук? Мартина. Едно момиче, три тук като нас. И брадати сме и тримата.